Днеска сме на едно място, където искам да ви разкажа за Монах Сала. Днеска ще започнем с това да намерим останките от манастира Свети Илия. Когато рибарина минава, вижда ги тук нахвърляни, нали, долу е тези деца, тези дървета, нахвърляни до пътеката, издаяне и като минава това момче мърда. Днеска сме на едно място, където искам да ви разкажа за Монах Сала. Тъй като има много въпроси, много питания и днеска ще започнем с това да намерим останките от манастира Свети Илия, откъдето започва и самата история. Които са чели Вълчан войвода, трета част, допълнение, знаят, че в нея е описано точно как яничерите взимат деца от едно село, между които е едно детенце Сала, което между другото е богоизбрано, но никой не знае за това от яничерите. И това детенце, тъй като почва да плаче много, един от турците, които е там омбашията, казва на един, вземи го и е там го сечи, защото разтакова и другите деца. И той го взима и когато отминават нали, талигите, серемите с децата, той го взима и като оглежда, че вече няма никой, смилява се над него, фърля го в една пряспа със сняг. Имало е тук там е сняг, нали, по него време. И тогава отминава турчина, казва, каква ти е съдбата, посрещай се съдбата, аз няма да тъсека. И настига, другите заминават. Детето изпълзява, то е можело да върви, било е някъде около 3-4 годишно. Започва, можело е да върви, но има сняг, има кал, пада, става, цялото в това, било е студено времето, то измръзва, почва и след това ще ви покажем точно къде, ще продължим, нали, до където сме спрели. Нали, детенцето пада на едно място и почва да плаче. Сега, в манастира Свети Илия, по него време, има игумен и има около 10 монаси, които са в тази гора, на скрито място, морето е тук на по права линия не повече от километър и местността тук под манастира се казва Карабиите. Сега ще отидем да видим колко са останките преди, преди 90-та година. Манастира беше с довари, с олтара стоеше, кладенеца. Хората тук, съседните села си правиха тук събори и така нататък, но след 90-та година, между 90-та и 2000-та година, горско стопанство решава тук да засади нещо и точно тук, където е манастира. Ако ги питаш защо, и те не могат ти кажат защо, ма някой умник го е сторил. И минава един грейдер, който унищожава целия манастир. Довари, кладенци, квото имало, всичко е, зимато е набутано в ини диги, за да засеят някакви тук дървета. Засели са мишета или дъбови, цер, бяло мише и така нататък, без значение какво е. Въпросът е, че са унищожили останките от един манастир, който е много ценен за историята. Сега влизаме вътре да видим дали ще може да заснеме някой от останките, където грейдера е набутър, това долу-горе да се знае къде е манастира и след това продължаваме надолу.
вижте през каква джунгла трябва да минем, през какво нещо трябва да минем да се доберем до мястото, където е бил този манастир. Минаваме през... Ето тук може да видите купчината, камъни от стените. Ето вижте керамиката останала. Вижте керамиката останала от манастира. Тук напреде има много други неща. Когато идвахме преди 90-та година, стояха кладенец, олтар, имаше довари, стояха основите на доварите. Ето тук може да погледнете пак. Ето вижте част от това. Ето ви част от... Вижте, това са... Вижте тухлите, които... Ето, вижте покрива, кермините, които са били на манастира. Но, за съжаление, това е положение. Останало е само гредера на бутал, тук купища каманаци и това е. Така. Виждате колко голям е бил манастира. Въпреки че е накупчено, значи манастира е бил доста голям. Нали, говорим и някъде с площ. Имало е, сега двора не мога да бъде колко голям, но някъде манастира е бил около 200 на 200 метра. Тук всичкото е в камънето, може да се заснеме тук. Вижте камъните къде са. Купища, които са останали от градежа, от стените, керамика, тухли от зидариите, които са били, всичко е тук. Събрано. Точно в този манастир един от игумените, който отива да пълни вода от чешмата на карабиоите, застава на чешмата и тък му казема да пълни мехчетата. Томните тогава чува далечен плач на дете. Услушва се и тръгва по плача, по звука и намира детенцето Сава. Примръзнало, кално, мокро, взима го, взима меховите на рамо и се връща в манастира. Тук започват, нали, детето е простинало, с игумена започват в топла вода, да го затоплят, да му дават отвари от чай и така нататък и с една дума спасяват детето от сигурна смърт. Тук детенцето стои в този манастир 5-6 години и когато навършва вече 10 годишна възраст, тогава, нали, турците изгарят манастира, взимат, нали, детето със себе си и така. Монасите го научават на четмо, на писмо, дават му всичко, което необходимо за да може свободно да чете и да пише, да може да бъде полезен за манастира, обличат го като монах, малкия монах. И по този начин му има шанс богоизбраното дете да продължи. Дали сега има Божия намеса или така нататък, така се е случило, така ви го казвам. След като турците превземат манастира, идват, опожаряват целия манастир, хващат всички монаси, тъй като знаят, че от 246 манастира, които са в Южна България, насякъде, която са идвали, когато турците са завладели България, са тръгнали насам към морето. И имат информация от други манастири, които са измъчвани монаси, да им кажат къде е точно
Къде, не точно ми, къде долу-горе е отшил кервана, защото му се губят дирите. Игумена само знае къде е мястото и той казва на точно на този, нали, монах, който е спасил детето, ти ще ми бъде заместник, ако нещо стане мед, ти ставаш игумен и да знаеш, че еди къде се дава му, къде е, къде се намира, къде се намира пещерата, къде са сложени всички тези събрани от 240 манастира, икони, манастирски богатства, писания, българската история и така нататък. Турците подкарват монасите долу към Карабиите и започват мъчения. Бой, давене в... Там е имало извори, чешми. Карабиите са получава една много огромна локва, нали, или такова съдържане като малко езерце, така се получава, където са ги помляли от бой. Нали, давене, там издавят всичките монаси, включително и този монах, който, нали, спасява монах, детето Сава, но като ги помислят за умрели, заминават и в един момент този монах по някаква случайност остава жив. Един рибарина, който е атак на Вълчан Войвода, когато минава тук по пътя за Паша Дере, вижда издавените монаси и вижда, че той мърда, взима го, кара го в селото и по този начин спасява монаха, който разказва за тази цялата история, която е разказана мотамо, как се е случило, какво се е случило, какво е станало и така нататък. Показахме ви къде е бил манастира. Манастира продължава много нататъка. Камъните са изровени, тук ще видите има, където е бил кладенеца, е дълбано и е много дълбоко, но това е за сега. Сега ще слезем към Карабиите да видите точно къде е било, какво се е случвало там. Ще ви разкажем и нататък. Сега тук вече може да се види и мало и такова възможно е да е. Ето виждате тук. Откладенеца, градежа, може да се види кое е останало тук, но всичко е изкарано. Ето вижте тук, нали, камъните къде са, нали, около връз. Дълбоко е доста, някои е извадял и камъни, имало е плочи и така нататък, но това е останало до ден днешен, това може да ви покажем. Това е. Да не изтървем и това вътре, че ще стане бомбок. Еми, туя се. Еми. Камъните, това дет са ограждали, но всичко е съборено, зимато е, мъчили са. Дали са търсили ход, дали са търсили друго, не знам. Но това е положението. Ето тук има продължение на довара. Нагоре също продължава. И така. Те много има нападали, и слепок има нападал. Тя сигурно е каталясал. Това ли да излезем? Подигате ли? Thank you.
е било голямо съоръжението и нещо. То е било с оградите му, с високи огради. Както се описва, било е по 3-4 метра високи огради, с вътре с помещения за монасите, с камбанария, с олтар, с много неща. Това е манастир, това не е нещо... Стените бяха около 50 см, там 30-40-50 см. Останали с кладенеца, както беше зидан, с това... тези, които беше вече ги нямаш, но беше очертан, нали? Беше всичко изчистено, беше такова в гората, имаше дебели дъбови. Всичко е... Ние сърмотили... Там пак. Да, бе, той е пак от манастира, бе, къде ще ги заснемем сега. И аз ти казвам, манастира е много голям. Манастира е вече от такова, само манастира, без там такова, без на метър. Много голямо не. Всичко е набутано тук. Ето тук, това са керамиките от това. Ето, гледай. Не само той. Ето, дед си стъпал тук на него. Къде, виж. Виж го, той нещо е. Той нещо са това. Тухли, градежи. Гледай тук, сними тази плоча. Виж каква голяма. Виж нататък всичкото. Това манастир е много голям. Както казах, е 200 на 200 метра. Но, за съжаление, всичко е унищожено. Хората, които идваха на такова, са намирали тук кандила, работи, гредити и така нататък. Много неща, много, много. Насякъде е пълно с тухли, тук пак, виж ги. Всичкото е тухли, с кермиди, с работи, дето е бил манастир. Но унищожено е всичко абсолютно от някой абсолютно ненормален човек, който не може да мисли. Който не знае какво върши и не знае какво прави. Това е положението. Където е манастира, нататък е копана. А всякъде, ама... Това вече и да копаеш, да не копаеш, се старал. Тя е приключил ме. Ами, всичко е от манастира, бе, човек. Всичко е от манастира изкарано. То може да се заснеме, виж, дето е така, как вътре в пръста, колко керамика има. Ей, тук виж в това. Да, насякъде се вади керамика тук. То е било много голямо съоръжение, то е цял манастир, бе, човек. С прилежащи земи към него, то и ону, което е било всичко. Но всичко е приключило. Ето, ела да видиш на каква дълбочина, тук може да заснемеш керамиката на каква дълбочина. Виж вътре, като се купае, кой изкарат. Виж къде е в самата, такова къде е керамиката. Значи смятай за какво говорим въобще.
Ето, тук дойдохме, слязахме от манастира и дойдохме до това място, където се нарича Карабиите. Това нещо е пълно и вижте колко е дълбоко. Това нещо се пълни почти тук догоре и водата е някъде около 5-6 метра и продължава. Отива 100-200 метра нататък, когато на времето, като беше пълно, като имаше дъждове, като имаше чешми. Отгоре имам няколко чешми, които тикат насам. Вижте колко вода е останала тук. Точно тук на това място турците давят монасите. Бият, давят, за да могат да кажат къде са манастирските, нали, богатства, къде са манастирските там писания, къде е кервана, къде е сложил нещата. Но тъй като монасите никой освен стария монах, стария игумен, не знае, и той преди да стане това, казва само на младия, но му казва каквото и да стане, нали, на парчета да се нарежат, няма да казваш. И така става, те не казват, но всичките е тук ги това. Има една стара пътека, която водиш от тук и отива към Пашадере. Когато рибарина минава, вижда ги тук нахвърляни, нали, долу е тя деца, тези дървета, нахвърляни до пътеката, издаване, и като минава това момче мърда, нали, което е монаха, което е останало живо, монаха, който спасява детенцето Сава, той го взима, кача го на каруцата, връща го в селото и го спасява. А монаха, когато намира детенцето, е бил, сега ще се опитаме да слезем тук долу на чешмата, да им въобще дали има чешма, дали е останала чешма, там е пълнил вода и детенцето тук го намира, е тук горе, има стар път, който, нали, по който са минали, защото те минават отдолу, слизат долу до морето и пътя римския, който е вървял по самия бряг, минава до река Камчия, там през моста и отново са покрай морето, отива надолу към Цареград. Това са нещата. Сега да видим чешмата, дали ще може да я заснеем, дали ще може да минем от тук, да малко да поразчистя тук. Тук освен вече диви прасета, нищо не мина. Давай, готово. Долу, горе. Давай. Тук е сериозен ров. Има изровен. Най-вероятно тук нещо има с багерите. Много неща се чуват за Карабиите и има хора, които не им остават длъжни. Така. А от тук полека. Полека-лека. Ето тук е била чешмата, но че няма. Ето тук може да се види каптажа, който по-късни години, може би по време на комунизма, той нещо е направено като каптажче, да се оправи чешмата, но до там. След това всичко е разбито, всичко е взимато, всичко е унищожено. Да. Останали са от чешмата някои камъчета. Всичко е извлякано на земята. Та, да си дойдем на думата. Монаха, който пълни вода тук от чешмата, чува плача тук горе по пътя, отива и намира монах Сава. Така. Няма да разказваме целия роман. Монах Сава, знаете, че го взимат турците. Хайдутите нападат турците, си го взимат, после
Хайдутите го остават в едно село, при един атак турците нападат селото, взимат всички момченца, взимат и монах Сава с тях. И тогава турчина, дето правихме едно предаване, където коня стъпва на ръчичката му и му чупи, смачка му цялата ръчичка, натрошава му ръката и турчина му режи ръката от китката. И така детенцето остава чолак. След време, след може би година, след като е станало това нещо да му отрежат ръчичката, почват да му се явяват видения. И става един вид като Баба Ванга, нали, да са по-просто обяснено, вижда видение. И когато е вече с хайдутите, с Вълчан войвода, тогава то казва, че вижда майка си в селото, в къщата, казва как се казва селото. Може повратника да намери майка. Майка му е жива, макар че е останала саката на кедерлия, разсякана е в рамото. И така, Вълчан войвода праща Михо и още хайдути да вземат майката. Но същевременно един мола, който също е такъв гадател, изпраща един паша, който да вземе това дете, да го намери на всяка цена. Нали? Той успява да вземе детето, хайдути го връща така и пращат хора, те пък да чакат, че при майката не може детето където и да не отиде да търси майка си. Но хайдути успяват да изпреварят, взимат майката и я карат. Срещат се майка и син след раздяла от повече от 7 или 8 години. И когато отиват, Вълчан войвода ги оставя да презимуват в тази пещера, където е това, този керван с манастирските съкровища, манастирските богатства, с писанията за нашата история, остава ги в тази пещера. Тъй като пещерата стана голямо свлачище, то се намира точно на квартал Галата в момента, под квартал Галата на самия плаж, южна посока от плажа. Сега ще отидем там, ще пуснем дрона, ако можем, да заснеем цялата местност и там ще ви разкажа една случка, която се случва с монах Сава и с неговата майка. Какво са преживели зимата, когато ги остава Вълчан войвода там. Ами, от тук за сега е това. Може да видите, гледайте какви насреща, какви дерета, какви пущинаци, където са били хайдутите Вълчан. Това е. Вижте какво намерихме. Женска костенурка. Хубава женска костенурка. Е тука вижте някои. Вижте зъби. Опитват се чакали и лисици, нали, да могат да я докопат. Отчупили са малко от курбата. Обаче тя вече е доста такова. Ето тук може да я видите главичката. Да, така костенурка. Е, тя ще я пуснем. Да, отива тук. Не. Тук да заминава в гъст. Ай. Ай!
Братя българи, искам сега да ви разкажа тук една история, която е с монах Сава, която започнахме да говорим и прекъснахме долу при Карабиевите. Вълчан войвода остава монах Сава и неговата майка в тази пещера, доста голяма, където са тези манастирските съкровища, които са икони, манастирски там пари, писанията от нашата история и така нататък. И за това ще започнем от това място. Ние сме много наблизо до това място, където е била пещерата. Вълчан войвода, тук отдолу под нас, може от тук отгоре да вземеш да снимаш, там насам, тук да може да виждаш тук. Тук от долната страна, точно дето са тези кораби, малко по-насам е било тази пещера. И тук долу, дето е самия плаж, имало е рибарски такива колиби. Тези рибарски колиби са били ятаци на Вълчан войвода, които са са хващали риба за четата, нали, за тях си, но гледат за преминаването от Варна. Ето тук е Варна. Вижте, на по права линия няма и 2 км. Когато излиза гемията се движи, нали, за да може да вижда брега. Тя се движи не повече от 500-600 метра в морето, за да може да вижда брега. Така наречените кара-капитани, които се ориентират по брега. И когато на такива височини, като тези, тук на самия нос, тук насреща има друг нос до Пашадере, са гледвачи, които гледат за гемията. Когато съобщят, тогава с лимана от Пашадере или тук от Галата, тръгват с сеферките и тогава ограбват тези чектермета или гемии, които прекарват хазната към Цареград. Вълчан войвода остава, монах Сава и майка му в тази пещера да презимуват, като казва на един от рибарите постоянно да ги снабдява с храна, тъй като той идва тук да наглежда колибите, лодките, нали, и да идва и постоянно да им дава, да ги снабдява с храна. Остава ги там, защото Вълчан вода се страхува, че ако ги остави в някое село, турците пак може да атакуват селото и да отново да вземат монах Сава, което вече може той да не може и да го намери. Тогава се случва нещо, което едва ли някога някой е чувал за майка и син. Сина е 10-12 годишен, майката е кедерлика или саката, защото е сечена в рамото. В лявото рамо с дясната ръка само може да работи и така. И какво се случва? Какво се случва? Само няколко недели след като ги остава в пещерата, започва да вали сняг. Времето става много студено и снега вали цяла неделя. Натрупва до кръста. Долу-горе над аршин. Аршин и нещо. И този ятак, рибарин, който е, опитва се по много начин. С неговия брат, с синовете се опитват се с кон, с това да тръгнат, но минават 50 метра от селото и просто не могат да пробият, да дойдат насам. Коня спира да върви, умаря се, коня, снега е много дълбок, хората не могат, целите са мократ и не става.
И изгледите снега да се стопи просто са илюзорни. Няма как да стане, просто може и то сняг да остане до края на зимата. Времето става много студено и Вълчан войвода с четата нанасят вътре в пещерата много сухини, много такива дървета, съчкала, който може, нали, да се топлят. Вътре има удая, където да спът, нали, Сава и майка му, къде да палят оджака, къде да могат, нали, да пекат нещо, носят им брашно. Тук под това е имало изворчи с вода, нали, да се пълнят вода, всичко е било нагласено. Но когато става това нещо, те остават без храна. И започват да гладуват, нали, няколко дена. Само, нали, майката разбира, че нещата стават много сложни, заради детето тя спира да яде, за да може да има за детето, нали, малкото брашно, което е останало там, да може да прави, нали, пърленки, това, това. Но нещата вече взема да излизат извън контрол. Не стига това, ами една вълча глутница, която идва от вътрешността, и тъй като тук покрай самото море, покрай самия бряг е размразено, нали, от солената вода, идват тук да търсят жертви, глутницата, за да може и те са гладни да почнат да се нахранят. Усещайки пушака и усещай присъствието на хора, започват да се въртят около пещерата. А преди да заминат, Вълчан вода казва на един от хайдутите, който е бил Дюлгер, да издяла така да направи камък, че когато този камък така да се направи, че този като врата да може да се канардисва и да се затварят, нали, от душника по един начин с камъкто и да може майката, нали, едно, че турците долу да не могат да влязат, нали, да ни догадят къде е, друго е, че, нали, няма ли са тогава на представа, че живот не могат да дойдат, предимно от турците и нощно време, нали, да се затваря, да бъдат внимателни, да не правят дири, да отиват само до чешмата и така нататък. И като възлага на детето Сава, така наречено монах Сава, му възлага да вземе да чете всичко написано по него, писанията, които са вътре от тези манастири, да вземе да ги систематизира и да ги напише във вид на история, по време, нали? С една дума да напише българската история, такава каквато е прочете в тези събирани писания от тези манастири. И така и става. Когато е светло, на самите удушници, монах Сава чете, пише, чете, пише. Когато обаче остават, нали, без това, вълците започват да напират много здраво. Започват да роят под вратата, искат да влязат, баучат, нали, по всякакъв начин се опитват да влязат, но без такова. И тогава майката започва да пали точно там до вратата, където подравят и където има процепи, започва да пали сачкалак с пушака и с огъна, вълците стоят на страна. Обаче започват да свършват и дървата и вече е става опасно, нали, да останат и на студено. Колкото и да е вътре в пещерата, колкото да е топло, ако минат една седмица да стоят без това, без огън, нито бе, просто ще се замръзнат там и така това е. И не могат да излядат и за вода заради вълците. Денем глутницата се изтегля някъде и майката мисли, че, но когато взема, вижда, че един вълк много слаб, който стои непрекъснато до вратата, нали, на няколко метра от вратата и чака някой да се покаже. Вълка става много настоятелен и предвидено лучник и като вземе да рови долу под вратата много, под един процеп иска да влезе и вече си навира главата, тогава майката с един кол успява да го набучи, нали, да го удари в главата, в окото или в муцуната. Вълка почва да кърви и над вечер, когато идва глутницата, като надушва кръвта, нафърля се вълка и го изяват. Разкъсват го и го изяват. Толкова е гладна глутницата. Те поначало като надушат така и така правят. И тогава, когато вече всичко е безнадежно и вече се вижда, че остават и без вода, и без топлина, и без храна, отчаиващо положение, вечерта се чуват страшни ръмжения, давения вънка и, нали, Сава и майка му помислят, че някой друг вълк почва да дават. На сутринта обаче всичко се утишава и майката вече е принудена да излезе по реда на пълни вода,
махат тази плоча, махат камъните и майката и Сава след нея с по една сопа по един кол в ръката се опитват, нали, да стигнат до чешмата. Когато излизат обаче, в дясно от пещерата се вижда много кръв. Целият сняг е осеян в кръв. И те тръгват, няма на глутницата, няма наоколо, няма нито единак вълко там, няма нищо. И тръгват към кръвта и виждат, намират един рогач, елен, който напълно е изяден. Само гръбнака и кокалите му са останали и част от главата с рогата. Но кръвта продължава надолу. И когато отиват, виждат втори рогач удавен. Елените също са слязли до брега, за да може, нали, да намират нещо за пасане. Този дълбокия сняг не може да оцелеят. И глутницата ги е нападнала и ги е убила. Но втория е изяден наполовина. И тогава майката решава, но тъй като е много студено и е вкоченено, нали, тялото на Елена е чукан и тя започва с брадвичата, която има, да почва да сече и да може да отдели плешката от трупа. Те не могат да го завъртят, защото те са слабички, не могат да таковат, но майката успява по някакъв начин да отдели. Отделя главата и отделя плешката, нали, която е била незасегната отпреди, лежала е долу на снега. И там друго месо, колкото е можела да отдела, и започва да го мъкне дно. Нагоре към пещерата е било непосилно в снега. Тя се хлъзга, затъва, нали, до кръста, мъкни го по няколко там, по 20-30 см, почиват, пак таковат и отнема им цял, почва да се звечерява вече. И вече са много близко до входа на пещерата, но така и не могат да закарат. И Сава дърпа с едната ръчичка, нали, тя бута такова и вече мрака почти вече пада. Когато успяват да влязат вътре в пещерата, с месото напълват вода и събират там отвънка съчкала, който е такова, но и затварят плочата. Запушват я с камъни. И вътре майката е първата работа, веднага да запали огъна, да нарежи от месото. И на огъна то се отпуска и започват тя да пече месо. И двамата са на хранваца, наяждат се до насита. Огъна вече гори, става топло и имат вода. И за тяхен късмет повече глутницата не се връща. След няколко дни обаче времето леко се затопля, започва да вали дъжд. Вали дъжд. Вали дъжда, вали цял ден и цяла нощ и по този начин стопява снега. И Вълчан войвода по това време е в Михокафталията, в село Провадия. И разбирайки, че там такъв дебел сняг и насякъде, почва да си мисли, че Сава и майка му няма да оцелеят, ако той не тръгне веднага. И яха коня и тръгва, когато малко от малко снега се постопява. И по това време и Атака, който е, впряга каруцата, взима храна и той, нали, въпреки че е кално, стига до пещерата. И когато отива там, вижда с очите си и майката и Сава му разказват какво се е случило и как са оцелели по чудо. И само след два дена пристига и Вълчан войвода. Виждайки ги на какъв халса, вижда, че вече Ятака е донесъл храна и, нали, вече нямат нужда от нищо. Той ги остава отново в пещерата, нанасят отново дърва и им казва, че когато дойде пролетта, вече ще ги преместят на друго нащо, заедно с кервана и с цялото това манастирско съкровище, което е карано с толкова голям керван. Стоките от 246 манастира. И така монах Сава и майка му оцеляват като по чудо в тази пещера. И на пролет, когато на Георгиов ден се събира четата, Вълчан войвода организира, нали, изнасянето, тварят всичко на сереми,
Монах Сава, майка му, всичко и с кервана тръгват на север и търсят това място, което е упоменато от монаха, който игумена му е казал при да почини, къде е занесена една част от кервана, къде е занесена. И на това място, на тая пещера, която е, нали, северна посока, и казват Кючу Каладжа манастир. Вълчан войвода с този керван успяват да прекарат всичкия този товар с тези скъпоценности, с тези икони, с тези неща от тези манастири, с цялата писменост, която е написана, с цялата ни история, да я закарат в този Кючу Каладжа манастир. Там, нали, остават монах Сава с още с този монах, който е, и Вълчан Вода им дава задача. Всичко, което е събрал за цяла зима и е приписал детето монах Сава, да го припишат поне 10 пъти, да го направят във вид на тефтери, и тези тефтери да бъдат пръснати на 10 различни места, да се закарат в Атон, да се закарат по други манастири, които още са, за да може тази история да остане до ден днешен и да не се загуби. Така правят и така се случва. И както много добре знаете, в книгата Прикрити истини отпреде има автентични извадки от тази книга, която написва монах Сава. Това е история на българския народ в две части. Много хора ме питат, нали монах Сава, как е издал това? Не, монах Сава умира много млад. Монах Сава умира около 46-та и 7-та година, някои казват и 8-та, но много млад. И тези писания попадат в някакъв мъж и някаква жена, които през 1873 година с разрешение на султана издават тази книга «История на българския народ» в две части, която една книга е имам и аз, притежавам и аз. От нея съм преснел и съм я сложил в предговора на Прикрити истини. А в Вълчан войвода, Златния бог на България, трета част, е има описано цялата история за монах Сава. Има много други неща, които трябва да разкажем, трябва да покажем, но тези неща ще ги оставим за друг път, защото всичко не може да свършим за един ден. Това е историята, която исках да ви разкажа. Пък живот и здраве, а следващите предавания ще продължим и с разказите и с заснеманията на нашата истинска история. За сега от мене до нови срещи и всичко хубаво, бъдете живи и здрави, братя българи! Нека семействата ви да бъдат щастливи, най-вече здрави, и да се надяваме, че България ще тръгне най-накрая по правилния път. Това е за сега. Братлета, в момента се намираме над мястото, където е била тази пещера, където монах Сава и майка му са преживели зимата, но може да видите, тук насреща се вижда, както и тук надолу може да се снеми, целият скат, който е бил тук с
с скали, с канари, всичко е влязло долу в морето. Ето тук вижте къде е слачещо, където е станало, насреща се вижда къде са, нали, останала е брега от скалите. Всичко тук долу е и в момента както е зашумено и въобще нищо не може да се види. Но може да се види, нали, самата линия на скалите, къде са били пещерите. И тук обаче всичко е погълнато от това огромно слачище и е отишло. Голям късмет е, че е станало много години след това, нали? Когато Вълчан Вода и неговата чета успяват да изнесат всичко от тая пещера и да я закарат в другата пещера, която е в северна посока и се казва Кючу Каладжа манастир. Това е, което може да снимем, което може да ви покажем. Тук надолу също може да видите колко, какво нещо е. Е тук през това, през десната може да се снеме, да видите какво слачещи, какво нещо е ставало тук надолу. Всичко се е сурнало и отишло в морето. Не е останало нито скали, нито камъни, нито нищо. Това е.